Днес ще си говорим за звездите и по-точно за едно наистина мощно астрологично събитие. Едно, което обещава да освети и то с пълна сила началото на 2026 година. Става дума, разбира се, за пълнолунието в Лъв. Хайде да започнем с този въпрос, който е доста провокативен, нали? Представете си, космосът подава микрофона и пита директно: кои сме ние? Ама наистина, когато прожекторите угаснат. Вижте, тук не става въпрос просто за поредната лунна фаза. Това е покана. Покана за една дълбока и абсолютно, ама абсолютно честна самооценка. И така, отбележете си датата – 1 февруари 2026. Тогава ни очаква един истински момент на истината. Това пълнолуние в Лъв, той е като един огромен космически прожектор и той ни призовава да излезем от сенките. Да, време е. Време е за всички онези премълчани истини, за неизразените чувства. Време е най-накрая те да намерят своя глас. Значи, всяко астрологично събитие си идва с, да кажем, определено напрежение. Един вид вътрешен конфликт. В този случай конфликтът е между личното аз и колективното ние. Хайде да видим как точно се сблъскват егото и колективът под светлината на това пълнолуние. Добре, за да разберем какво точно се случва, трябва да си припомним нещо важно за пълнолунията. Мислете за тях като за финала на един 6-месечен цикъл. Те буквално осветяват резултатите от семената, които сме посадили преди половин година, по време на новолунието в същия знак. Така че да, сега е моментът на жътвата. Време е да видим какво всъщност е поникнало от нашите усилия. Ето тук виждаме самата същност на конфликта. От едната страна имаме Луната в Лъв. Тя е нашето сърце, нашите лични страсти, онази дълбока нужда да бъдем видени като уникални и като специални. А от другата страна, там е Слънцето във Водолей. То пък осветява ума, колектива, иновациите за общото благо. И ето я, вечната битка между аз и ние. И така, как се разрешава този вътрешен сблъсък? Идеята не е да се избере едната или другата страна. Изобщо. Ключът е да се намери баланс. Това е онзи космически шанс да кажем едно голямо звучно да на себе си. Без извинения, без чувство за вина, че пренебрегваме другите. Истинският въпрос тук е: можем ли да бъдем автентични и едновременно с това да сме ценна част от общността? Разбира се, тази мощна космическа енергия няма да се усети по един и същи начин от всички. Така че, нека сега видим как точно тя се пречупва през призмата на 4 стихии – огън, земя, въздух и вода. Ето един бърз поглед. За огнените знаци всичко се върти около себеизразяването. За земните фокусът е върху ресурсите и кариерата. Доста практично. Въздушните знаци ще трябва да погледнат към партньорствата си, а водните, те ще се гмурнат в дълбоки емоционални трансформации. Накратко, всяка стихия си получава своето предизвикателство. А сега за огнените знаци Лъв, Овен и Стрелец. Да го кажем така, това е тяхната сцена. Енергията на това пълнолуние е в абсолютен синхрон с тяхната огнена природа. Това им дава, така да се каже, зелена светлина, да заблестят, да бъдат забелязани и просто да прегърнат изцяло своята невероятна харизма. Въздушните знаци – Водолей, Близнаци, Везни – при тях фокусът рязко се измества към другите хора. И има причина за това. Лъвът е в директна астрологична опозиция на Водолей, затова тези знаци са призовани да намерят един нов, по-добър баланс. Баланс между техните собствени нужди и нуждите на партньорите и приятелите им. Точно тази динамика. Аз срещу тях сега е в центъра на вниманието. Добре, до тук добре. Вече знаем какво се случва там горе, в космоса. Но по-важният въпрос е: как можем да използваме тази енергия тук на Земята? Хайде да разгледаме няколко съвсем практически начина да впрегнем тази сила и да я накараме да работи за нас. Ето 5 съвсем конкретни ритуала, които ще ни помогнат да се свържем с тази лъвска енергия. Между другото, в астрологията тя се нарича фиксирана, което просто означава, че е много стабилна, устойчива и целенасочена. Точно за това тези стъпки не са просто някаква символика. Не, те са истински инструменти, които помагат да фокусираме намеренията си и да предприемем реални, смислени действия.
Тази мисъл всъщност обобщава всичко перфектно. В този период логиката просто трябва да отстъпи крачка назад, да направи място на интуицията, лъвът управлява сърцето, така че време е да се вслушаме в неговите желания, не в студените пресметнати аргументи на разума, просто да позволим на страстта да ни води. Знаете ли, нито едно астрологично събитие не е просто изолиран остров. Всичко е свързано. Нека сега да зумнем аут, така да се каже, да увеличим мащаба, за да видим как точно това пълнолуние се вписва в голямата картина, в по-дългата история на 2026 година. И ето е цялата история, представена като времева линия. Всичко започва в средата на 2025 с новолунието в Лъв. Тогава се посяват семената на личното себеизразяване. След това идва нашето пълнолуние на 1 февруари. Това е кулминацията, жътвата. И само 2 седмици по-късно слънчевото затъмнение в Водолей ще затвори тази глава и ще премести фокуса отново към колектива. Виждате ли, това е една напълно завършена история. В крайна сметка, цялото това пълнолуние ни задава един много прост, но и изключително дълбок въпрос. Космическият прожектор е насочен право напред, осветявайки сцената на живота. Въпросът е, готови ли сме да излезнем на нея и да бъдем главният герой в собствената си история? И така, посланието на това пълнолуние е колкото ясно, толкова и категорично. Бъди смел, бъди горд, бъди лъв.